Здравейте! Днес ще говорим за цъфтящия чай. Сигурно сте чували, може да не сте чували, но сигурно сте виждали и се чудите какво е това. Ето сега ще ви покажа. Представлява ето това топче. Това е китайска роза, се казва също. Може да има вътре невен, може да има жасмин, може да е праскова, ананас. И какво правим сега? Слагаме едно такова хубаво топче в една кана. Взимам си още едно топче. Може да ги разгледате на нашия сайт Моменти.bg какви видове чай имаме. Загрява съм водата 100 градуса. Затварям. Така, сега изчаквам между 5 и 8 минути и ще видите как след малко ще получите един страхотен зелен чай, който може хем да се пие, а може да го използвате и за декорация. На нашия сайт ще намерите също цвете, което освен, че цъфти, ами е синьо. То всъщност боядисва и водата отцветява в синьо. Ето може да видите вече в тази бутилка как се разцъфва и това може да е хем да си го изпиете, хем да си го доналейте с свежа вода за декорация на вашия офис за през деня. Стъклени кани и бутилки с коркови тапи може да намерите в нашия сайт Моменти.bg, както и богато разнообразие на всякакви аксесуари, японски и китайски сервизи. Заповядайте. Ето тук вече падна цветето. Мисля да е готов вече чая, но все още е много горещ. Но пък се разтвори перфектно. Ако бях доляла и тук малко повече вода в тази кана, щяхте да го видите в пълната му красота, но мисля, че се вижда.